Моя първи клип на Minecraft Pocket Edition 1590. Днеска ще оцеляваме. Сега сме на безлюден остров, без дърва, затова малко ще поплуваме. Абонирайте се! Абонирайте се за моя канал! Фейкърни 16, линк в неговия канал. В описанието моя канал ще има линк. И хора, са малко ще поплуваме да намериме земя, че тук няма и едно дървенце. Можеш да си имаш само до 15 минути. Казвам сам. Аз съм си я купил, за това мога да си я купувате колкото си искам. И още не намираме абсолютно нищо. Искам да ти увелича камерата. Чакай бе. Увеличи си. Камерка. Много си лоша бе. Чакай, първо трябва да отида. Хора, само малко ще такова да оправя на Сашо камерата, да се вижда много по-добре. Защото сме най-добри приятели. Ей, тук. Чакай, бе. Аре, бе. Що не става? Ето. Здравейте, хора. Сега ще убиеме това пиги. Тейкай. Я се включвам. Иво, ти ли му регистрира в Мобизен? Да. Аре бе, прасе смотано, дай си пържолките. Трябва да хапнем. Владен съвиска пържоли. Просто че точно на камерата не се вижда. И какво е това? Чакай, слушай и тук. Дай по-големя. Колко голема бе? И добре, хора, къде отиде тази свиня? Не знам, мая видях. Мая е нашата свиня. Аре бе, свиньо, аре бе, свиньо. Би как трябва. Свинята пак грозна. Най-сетне бе. Аре, отивай да търсиш дърво. Добре бе. Дървцо. Така, да поразгледаме. Да. Ще ти намеря дърва, бе. Кой е това, бе? Не. Добре, хора, сега пак ще плуваме, че... За какво не намериш дърва и не си направиш лодка? Откъде да намеря дърва, бе, Тони? Ти на остров ли си? Да, без дърва. Изчакайте, хора, за малко. Кикос! Антос! Какво? Дай. Ще направим нов World Creative Multiplayer. Става. Ако някой иска да се включи. Ти го изключи. Събирай дърво. И ето ни в нов World. И пак нещо с тази мотана камера. Добре. Започваме да оцеляваме. Да свършиш. Арбе, я го не си. Стопни го за малко. Здравейте, хора, направихме малко пауза, че ще ви е скучно да гледате как събирам 100 часа дърво. И така, ще крафтнем малко дръвце. Един тейбъл. И това е. Сега ще крафтваме в смотания тейбъл и видях пик. Сега ще го килна, защото съм killer.bg.
Да съм. Аз ти правя са най-важните неща. И братвата къде е? Ти се появява камерата. Няма такова приложение. От хака ли е? Не. Добре, хора, сега направихме От самото приложение, като нещата. Така, ето го, ето я у нас свиня смотана. Пак тази скапана камера им ще ми писне и ще строша. Ах, та свиня бега като дърта бабичка. Свиня тъпа. Свиня тъпа. Само една пържола ли ми даде, бе? Та свиня е недохранена. Добре. Може да потърси на къщата. И пак ще говориш. Да пусти на къщата и ти пак ще говориш. Добре. Както иска да ми помниш за учените. Здравейте, хора, това е мой приятел Тони. Той ще направи къщата, че аз ги правя като някакви барачки. Само да намеря място. Дай да е близо до вода. Защото трябва да ми викаш. Айде, тогава. Знам, малки сме, ама снимаме клипове като луди. Ти не знаеш, научи съм много добра. Ако си на 15 ниво не мога. Е, там видяхме. Абонирайте се за канала. Били си мъзно само. И знаете, малко ще прилича на барака, ама това нали е за началото да оцеляваме. Няма да е толкова малка. Добре, да аз ще продължа. Клипът. Така, хора, сега ще продължим клипа с този, който създаде сървър. И ще направим мъничка за сега. По-нататъка, като откриеме по-хубави неща, е така ще направя. Много е събрана. Нищо. Нали е за началото, бе? Глупи. А за началото трябва да е така. Вътре нищо няма да се събира. Лего. Добре, отивам за малко дърво. Супер, че тук има дървета. Thank you, Тони. Аз какво чупа с ръка, като имам луден акс. Направо съм смотан килър. Нищо, че съм килвал доста. Саша, как е? Така. Събираме още луден. И ето. Там са ми сърчицата и тук да бъде. Или е тук долу? Не, така няма да е. Да, е така. Там точно. Така. Ще вземем дърво. И ще си направя врата. Ето го е my friend Кико. Имам доста friends. Така че може някой път да снимам с тях. Да не се очудите кои са. Така. Тупата. Айде. Ай, започваме работа. Не. Не излизаме навън. Не бе, ето. Добре, хора, за малко. Ние го пазнахме. Здравейте, хора, за малко ще спреме, че излизаме навън. Така, хора, сега трябва да мериме овци. За мен Овци. Да. Снимаш ли сега? Да. Здравейте, хора, това е Кени. Вземи си яка си, Сашо. Ей, сега идвам, бар. Здравейте, хора, пак пуснахме клипа, че излизаме навън и направо ми е гадно, че спирам клипа толкова пъти. Мой.
Добре, хора. Аз съм с интернета на Влади, така че... Добре, сега ще Я да измал. Стопни измал. Добре, хора. Ти на коя версия си? Така почваме. Аз съм приятел на Сашо. Ама така не можем да скачаме като е там. Тук ще довършим покрива, защото не можем да ставаме от леглата, като е толкова малък покрива. И сега ще го довършим. Чакай, Саша. О май гад. Куипауи малко. Мало е куипауи. Ребате. Мало е. Не може да се скочиш. Чакайте малко, защото слизаме по стълбите и ни е малко трудно да говориме сега. Ние сега сме на училище и... Хора, може да правя и поредици. Други само да кажа примери. Така вече можем да си продължим. Не ви виждам. Его и то свада. Да. Какво те боли сега? Какво ти се намата? Зомбас! Еми зачепило ти се, после вземи на ножички и го излежи. Да, не може Аз съм така да килърът. си. А ти Зачакай. какво те си ще излежи сега сега? Той е негов. Каква е тази игра? Майнкрафт. Закопчайте се хубаво, сладите шапките, който има. Здравейте, хора, сега излизаме вън. Студено и госпожата ни каза да се сложим смотаните шапки и качулки. И сега може да сме килнати, защото приятеля ми без да остави вратата отворена и трябва да направиме покрива. И трябва... Дай навънка като седни. Стопни го. Сега се връщаме, хора. Здравейте, са! Ще продължим с снимането. Сори, че само с... Къде си попаднал, бе, Сашо? В къщата направих дупка, за да мога да се оправя камина. Снима капътото. За малко ще спреме да снимаме. Ще стопираме. Ще стопнем. Как искам да утре? Почваме. Най-движно. И аз гледам това. Дай. Как екрана се прави по-голям? Аз го натискам. Чакай, бе, Саши. Не бе, спокойно, само за малко. Potions. Night Vision. Дай флай, че ще бъркам. Се премести е тук.